Коста. Коста, аз съм Solder Hicks. И ние ще играем. Кой ще играем? Hero Zero ще играем. Кой може да играем козунаци? Та. Днешния клип искам да кажа, ще съм бърз, защото няма време. Коста козунаци, аз съм Solder Hicks и ние ще играем Hero Zero. В днешния клип ще ви кажа едно нещо. Ще съм бърз. Това е само предупреждение, защото нямам време. Да. Искам да кажа, че вчерашния клип бяхме на 12-то място в следващия турнир и не направихме, не се бихме срещу някой, не атакувахме някой отбор за предимство и го оставахме. И сега съжаляваме, защото сме на 19-то място в седмичния турнир и няма как да се оправим. Но знаме как може би ще се оправим. Това е Даниел. Дани, кажи нещо на хората. В момента слушам Джон Сина, както виждате. Приятна, която може да се играе. Добра играта, не е толкова лоша. Играе се добра играта. Стига толкова. Така. И един приятел, не този, ми каза едно нещо, как да се оправим. Ако можем, нали, аз стривам от 10 часа и какво ще я да кажа? Стривам от 10 часа и ме пуска... къде влязах? И ме пуска по-рано да се бие днес. Но няма да е рано битката, но за мен е рано. Ще се бием днес 10. И ние ще ги бием, сигурен съм. Ще натрупаме слава. След това утре турнирът седмичния свършва в 9:00. В 9:00, 21:00. И... така. И утре до 9:00, ако натрупаме повече... Не, няма, едва ли ще натрупаме. Трябва да стривам сутринта, за да може да спечелим повече слава. Защото ако го цъкна да стривам вечерта, ще ме каже утре да стривам и така. За това, че утре сутринта пак ще стривам, спокойно ще снимам. Това исках. Това е от мен. Не съм искал да удържа клипа. Какви говоря. То е заради отчаяването. За довиждане, Джон. Сега е толкова на хората. Добре. Просто направо не мога да повярвам, че до такова ниво стигнахме, но няма да се обяснявам. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, харесайте го. Абонирайте се. Оставете по един коментар и искам да кажа такова, ако някой играе тази игра, да влезе в нашия отбор, макар и да не покрива изискванията, да говори с мен. И както казах, надявам се да ви хареса клипа. Ако е така, харесайте го. Абонирайте се, оставете по един коментар и ми пишете на коя игра, освен Hero Zero, да играя. Нали?
Абонирайте се долу. И така, до следващия път. Чао!